Здравейте, уважаеми зрители! Днес имам честта при мен да е в студио Нетон, да е един много специален човек. Един българин, един голям българин, един пътешественик, един учен с над 35 годишен опит като доктор и нещо, което само аз мога да кажа. Студиото и креслото, на което той стои, се намира на 14 метра от неговата родна къща. Това ме рехудеви. Казвам добре дошъл на доктор Румен Стоилов. Много ти благодаря, че се съгласи да бъдеш мой гост. Изключително съм ти благодарен. И аз се радвам, защото когато едно събитие намира мястото си и смисъла си, то е синхронизирайки се с мирозданието и с потока на събитията, на пространство, времето, става много интересно. А днешния ден, 28.8. на 22-а година, и се оказа, че това е деня на старостилното възнесение Богородично. Момента, в който тя напуска земното си тяло и съществувание, фактически се счита за най-големия църковен празник, извън тези свързани с рождението и възнасянето на сина й. Освен това се оказа, че единия, в който нашият истински цар Борис III се е също възнесъл в другия свят, и Ваклуш Толев, за мен не по-малко важният световен учител и българска специална инкарнация. Той изработва и представя епохата, според него, на мъдростта, че преди 2000 години Христос е въвел и дал на хората епохата и учението на любовта, а че сега е момента, в който върху любовта да се надгради мъдростта. Не знанието книжното, а мъдростта. Той провъзгласява преди около 20 години 13-те български безсмъртници, като започва с Аспарух, Борис, Симеон и продължаваме с Левски, Баба Тонка, Ботев и така нататък, Паисий. Така че това е един много специален ден на женското начало на богинята майка, защото в някакъв смисъл Мария е неен представител, а женската част на Твореца, нека някой да го наречат Бог, е тази, която създава творението и продължава да го ражда и да го поддържа. Така че в този ден можем само, даже нумерологично, ако го разгледаме, 2 и 8, знаете, нумерологично се събират единичните цифри, е 10. Това е начало на нещо ново, и 0. Финализиране на изминат период, ако щете, за тази година, който подготвя новото начало на човечеството и на България. А осмицата, особено говорим вече за месеца, осмицата и то полегнала е символ на вечността и на постоянното движение на творението и на живота в него. Двойката тази година е абсолютното начало на края на финала на господството на мрака. Хайде така да го кажем. Защото двете години, създадено или режисирано, вирусното нашествие, страха най-вече и ужаса от това, което ни се обясни, че е страшно и ужасно, и все пак определен брой смърти, даваха едно черно слизане на човечеството надолу по развитието си, невъзможността събуждащите се хора, част от тези, които носят светлина и подреденост, да се изявят и съберат заедно. Тази година вече е този цикъл приключил, защото годината с двойките, двойката нумерологично е символ на Луната като женска енергия, а тя
целият наш живот, ако щете и износването на едно дете, зачеването на едно дете, израстването на всичко в земята и над нея, което е живо, се стимулира от луната, а трите двойки на годината 2022 е символа на другата женска инкарнация, Венера. Пак символа на любовта, съзиданието и раждането. Това за мен е един много специален ден и с удоволствие и радост ще се опитам да стигнем до това, което ти леко предизвикателно така предложи като тема, защото спокойствието, първо трябва да си изясним какво е. После имаме ли нужда от него, както много неща има видове спокойствие и начина то да се достигне до него и да се поддържа. А нищо не стои само в пространството, без значение философско, езотерично или материално, така че трябва да видим и свързаността му. Аз се изкушавам да започна с това спокойствие. То до някъде, като корен на думата етимологично, е близко до състоянието спя, сън, но там пак не е пасивност, а тази част на нашия мозък и нашата личност е в друго състояние и най-вероятно пътува в други светове и извършва други дейности. Спокойствието е уж външно пасивност, ментална, психическа и физическа, но най-вече аз бих го приближил до състоянието, понятието мир, душевен мир. Това е, което в момента на човечеството и на нас, българите, много липсва, защото реално нас усилено ни карат да не получим спокойствието или да излезем от него, ако сме достигнали до това състояние. Христос преди 2000 години, както казахме, започнахме с това, че възвести и опита в сърцата на хората своето учение и енергия и пример да даде любовта като състояние. Ако разгледаме любовта като общо действаща във Вселената, в мирозданието сила, всъщност гравитацията, привличането на Земята и на всичко, което е материално, Земята привлича нас, телата ни. Тя и всички планети се привличат от Слънцето. То заедно с планетите се върти около центъра на Млечния ни път, галактиката. И вечното движение и събирането, държането на нещата заедно, свързани, практически е гравитацията. А гравитацията, притеглянето, една от световните сили, може спокойно да приемем, и тя е най-материалният израз на любовта, на вселенската любов като такава. И това, което в момента става с нас хората, една част от нас, които осъзнават, че досега са спели, движейки се, ядейки, правейки нещо, но че реално тяхната истинска човешка и надчовешка същност е спяща. В момента това събуждане, което му е дошъл момента за земното човечество да премине в следващата епоха, нека да бъде на Водолея, на господството на Оран, на трансперсоналното, на обобщаващото и свързващото ни с космоса, практически започва с това, че Христос е дал енергията на своето учение, която едва сега, след 2000 години, ние хората сме в състояние да я осъзнаем, тя да се събуди в нас, и тая година аз с право съвсем сериозно твърдя, че началото на повторното идване на Христос, но не на тялото и на още един, който ще каже: аз Христос съм, пак се връщам, а
това, което е засято в нас преди 2000 години и вече сме готови да го осъзнаем, да го живеем и да го приемем като част от нас. А той казва няколко много простички неща за сегашното ни човечество и състояние. Дошъл съм мир да ви дам. Мир ви давам, но своя мир ви давам аз. Мира на Христос е нещо различно от това обикновено състояние на лека безметежност и липса на някаква загриженост или нещо негативно като мисъл или състояние. Другите неща също са изключително важни. Питайте и ще ви се отговори. Почукайте и ще ви се отвори портата. Искайте и ще ви се даде. И най-ценното, с което започнах, но последното, мир ви давам, своя мир ви давам аз. А тук вече сегашното състояние предполага ние да осъзнаем себе си какво сме като хора, като човечество, а в какъв етап се намираме и доколко тази привличаща сила на любовта, чието израз е и гравитацията, в момента сме в състояние да я издържаме, да я генерираме и да и се радваме. Така че спокойствието аз би го свързал с също и с тишината. Тишината пак има най-различни значения според както я погледнем. Ако влезем в малко по-философска плътност, кой е езика на Бога, на Твореца? Когато Твореца говори, той говори чрез тишината. И учителят на Битълсите, Махариши Махиш Йоги, който почина преди 15-ти на години, но създаде мощни институти ведически в Германия и Швейцария за архитектура, медицина, философия. Имаше си телевизионна програма и всяка седмица имаше един час интервюта и разговори с журналисти световни. Та той казваше: аз сега ви говоря, или вие някакъв свещен текст четете или изговаряте. Знаете ли най-важното в това слово какво е? Паузата между думите. Така че по един по-простичък, по-човешки начин, той също отразява тишината като изключително важно състояние на ума ни. И това не е липса на работа, а е работа, която е над разбирането ни обикновеното за активност. Аз ще си позволя сега да няколко звука от свещена пееща купа тибетска и цимбала, те са и религиозни инструменти, защото за тях звука хармонизира тялото, чакрите, клетките по-отделно и мозъка. И нека този звук и неговото вече изчезване да ви даде разликата между тишината като значимост и звука, колкото и да е вълшебен той.
Ако сте в състояние да усетите тишината, която говори, дори да не сте чули какво ви казва, виждате вибрацията, движението, хармонията, но в движение на тези три звука, фактически те продължават да отекват в нас, в мозъка, в душата ни, в телата, клетките ни. И това, което един звук или слово може да събуди, тишината, която трябва да му дадем, то да се въплати в нас, да стане част от нас и истинската му дълбока същност, смисъл да влезе в нас и да стигне до нас, е много важна. И ако продължим по-земно към спокойствието, то не предполага липсата на отрицателни или както ние ги наричаме, негативни емоции, състояния, емоционални нагласи, защото не липсата на спокойствие, тя до някъде го ражда и го предполага. Защото как може да оцените състоянието на вътрешен мир, защото за мен спокойствието е точно това състояние, където вие сте подредени вътрешно. А това, че в момента не сте се наяли, сте гладни или пък трябва да заредите колата с бензин, т.е. има неща във външния свят, които не са хармонични или искат някакво завършване или неутрализиране, не предполага липсата на тази вътрешна подреденост и мир. Защото спокойствието е вътрешно състояние. Има хора, които може три чалга оркестъра или духова музика да им дрънчи, или военен оркестър, макар че намаляха вече тези военни оркестри, с всичките си духови инструменти и с звънтящи мембрани, дискове, да свирят, вътре във вас може да има тишина, спокойствие и вътрешен мир. Значи най-важното за това състояние е да сме вътрешно подредени, да сме изградили себе си и това състояние да му се радваме. Защото спокойствието предполага наличието на вътрешна радост. До някъде състоянието на вътрешна радост може да генерира, да роди това усещане за спокойствие, а от друга страна създаденото състояние на вътрешен мир на спокойствие, като него връх излиза състоянието на щастие и радост. Това са много близки, като един букет от цветя, само че духовни, тези състояния, защото ние като човеци сме деца на Твореца, родени от богинята майка, но пожелани, поддържани, наблюдавани и подкрепани от бащата майка Бог, в смисъл, че и от мъжката част на Твореца. И сме техни деца, сме деца на Твореца, защото той не може да бъде разделен. Заради наше удобство виждаме, че те имат и тези две страни, които имаме мирозданието, които са в нас. Всяко човешко тяло, мъжко или женско, има част от хормони и нагласа на обратния пол. Мъжкото тяло има женски елементи, женското мъжки елементи. Така и Твореца е, като цялост има различни състояния или части, да го наречем. По този начин фактически това състояние на радост и щастие е от това, което сме. Бидейки деца на Твореца, света около нас е създаден не да ни измъчва и наказва, защото кой родител би създал деца, които да сложи в една наказваща среда и не да им излъчва обич, а постоянно да ги наказва или да ги тормози. Което в библейската древноеврейска насоченост излиза, че това е един лош
гневен, егоистичен Бог, който само ги наказва и им се кара. Не, Твореца ни е създал да се радваме, да се обичаме или поне да сме приятелски настроени и живота на земята да бъде радост и творчество, създаване на неща, като основно спокойствието, обичта и радостта да са състоянията, които се предполага да имаме. Сега ще кажат тези, които слушат, че би даде в този ужасен свят, къде е това, което би трябвало да бъде, или ти казваш, че е нашата нормална среда, която би трябвало да имаме. Работата е там, че бидейки части от Твореца, Негови деца, ние имаме и възможността да доизраснем това, което и Вакуш Толев, другия духовен учител български, последните години наричаше своите последователи или ученици събожници. Защото ние сме богове в развитие и възможността да създаваме живот, материя, да материализираме мислите си и емоциите си и имаме и сега. Но не сме осъзнали добре и ние контролираме никак. Всяка една добра мисъл ражда нещо в околния свят. Всяка един гняв, омраза или мъка, проектирана в света, понеже той като едно огромно огледало и си има някакви нематериални граници, се отразява и се връща върху вас и върху околния свят. Ние с начина, по който се отнасяме към себе си, към мислите и емоциите си, към околния свят, всъщност сме генерирали голяма част от неговата негативност. Колкото и да звучи така, гледай го сега този, пък обяснява, че ние сме си виновни, но ние човечеството, сътворявайки реалности, а в последните 20-30 години това става все по-лесно и все по-очевадно, всъщност създаваме света, в който живеем, с цялата му негативност, която е в нас. Защото без значение дали физическото тяло го е създал оня, който бил съперник или едва ли не неприятел на Бога, както и да го наричаме, небесна светлина Луцифер или Сатана или дявол, което не е така, защото всичко в творението, съществуването му е предположено, позволено, разрешено и има някаква роля в мисълта, в плана на Твореца за творението. Та, практически ние сме си създали по-лоша детска градина, отколкото се е предполагало, но то не е било предвидено, а понеже имаме свобода на волята, която още не сме осъзнали, и свобода да сътворяваме мисли и емоции в главата и сърцето си, които се материализират във външния свят, така че ние в момента, за да променим света около нас, колкото и да звучи така назидателно, трябва да променим себе си. Ние сме машините на творението, ние сме божествата, които постепенно набират сили, за да се събудят, и трябва просто ежедневно, опитайте се, както да кажем на някакво парти или на някакво по-тържествено такова събитие, трябва да внимавате, ако сте на масата, коя чиния, кой прибор ще пипнете. По същия начин в ежедневието трябва това, което ви идва в главата, да осъзнаете, ако го пуснете, има ли смисъл и то не би ли оказало обратен ефект върху вас. Защото всяка неприязан, обида, омраза, излъчена от вас, може да засегне съответния обект, човек или институция или нещо във външния свят, но в огледалото на света тази енергия се връща и удря вас. Така че по същия начин, дори да не е лично насочена тази негативна, ще я кажа, енергия или сила, тя създава в околния свят реалности, които почват да не ни харесват, но са генерирани от мрака в нас, защото тъй или иначе този свят, бидейки съчетание на две крайности, светло и тъмно, нощ и ден, мрак и светлина, практически не предполага, че едното ни е враг и че ние трябва да живеем само с другото,
А първо, че трябва да приемем света като цялостен, създаден на две различни части, които не могат да бъдат отделени. Така както ни обясняват, как там рая, пък там ада, няма пълно зло, няма пълно добро. Всичко е смесено, защото те са, както един художник има 7, 8 или 10 цвята, за да нарисува една картина, мирозданието е създадено от тази сила на две допълващи се реалности, които работят заедно. И ако го кажем по-просто, в нашата оптика, това е доброто и лошото ченге. Това, което приемаме като отрицателни състояния на обкръжаващия ни свят, е оня полицай, ако си там закаран някъде да те разпитват, ти удря шамари и те ругае. Ангелските същества, които ни пазят, всеки човек има един или два ангела-хранителя, същности, които го наглеждат, дори да не се манифестират, но ние никога не сме сами и самотни. Практически винаги над вас има някой, който се грижи за вас, трепери за вас, но ви трябва в тази реалност да си ежедневието да го реализирате. Горе може да бъдете подкрепени мълчаливо, но никога не сте сами. Та, в тази реалност няма начин да няма мрак в нас, но той не винаги трябва да бъде прият като това, което трябва да бъде унищожено. Напротив, той първо трябва да бъде прият, разбран и интегриран. Фактически, както загасвайки светлината нощно време, заспиваме, за да се събудим от светлината на деня, този мрак в нас, нека така да го наречем, трябва да бъде прият, да бъде разбран, ако щете, и да бъде заобичан, за да бъде променен. Фактически, ако погледнем по този начин, ние сме изгубили себе си. И в момента, сегашната епоха, цялото човечество и българите до голяма степен, ние сме изгубили себе си и в момента е момент на пренареждане и себе намиране. Кои сме ние, за какво сме на земята, има ли смисъл от нас и какво това човечество е? Едни пионки, които някакви сили, едва ли не лоши, ни местят насам натам и утре ни обясняват, че ако оживеем, ще е голяма радост, или сме значими деца на Твореца, на бащата майка Творец, които трябва да заемат своята роля в мирозданието като водещи това мироздание, ако има нужда от лек ремонт на Вселената и до изграждането й. И това е нашата роля. Практически, ако погледнем така, Земята е едно училище за всички нас, но тук се предполага и това, че ние трябва по нов начин да погледнем на себе си и да се разберем. Усещането, че ти си свещено същество, че твои родители, освен материалните ти родители, са двете части на Твореца, които действат в едно и са едно, и че ти имаш да порасваш в тази посока към истинските си родители, вечните си родители, практически вече е един от пътищата, пътеките, достигнеш до това състояние на спокойствие. Колкото повече ти изясняваш истината за себе си, кой си и защо си тук на земята, вече идва и състоянието на увереност и на вътрешен до някъде покой. Защото това училище ние сме живели много животи. Всеки един човешки живот на това негово тяло, а тук след малко ще скочим на това, че това тяло не сте вие, а истинското ви аз е вътре във вас, не материално.
практически от различните си животи на различни съзвездия, различни звезди, различни планети, с различни тела там, всички ние, душите ни, истинския ни аз, сме дошли на Земята, за да се подготвим как да работим с енергиите на света, мирозданието, на Земята и на тялото си. Тоест, както в едно елитно училище, там лице и колеж, средно училище, трябва всички да имат униформи. Виждате в разните филми какви хубави момичета и момчета, дрешки, униформи имат. Човешкото тяло е нашата униформа на планетата Земя в училището, в което сме. И тук е едно от нещата, намирайки себе си, които трябва да преминем. Трябва да променим гледната точка върху себе си, че това тяло, което се притесняваме, как е косата, как е кожата, пък ни боли пръстчето, пък окото сълзи. И за нас това сме ние, защото е то. Носи болка, носи радост, носи различни петте сетива информации за външния свят, а всъщност то е нашата дреха, нашия, ако щете, скафандър. Вътре в това тяло, което е разумно, чувствително, е живо, но то не сме ние. Ние сме безсмъртните същности, които можем да ги наречем душите ни, които, когато това тяло, нека да е дреха, се вече износи, изцапа и трябва да бъде оставено, или пък трябва модата да смените дрехата, фактически ние продължаваме съществуванието, спомените, наученето в този и предишни животи, оттегляме се в друг етаж на, нека бъде многоетажен блок, билдинг на Вселената, и наученото го подреждаме с всичките други наши опитности, знания, за да се върнем пак с програма, къде ще се родим, в коя епоха, кои ще са родителите ни, и до някъде с сценария, защото това до някъде е театър, и то още Шекспир го е казал, и не защото прегажда света на себе си, защото осъзнал, че света е театър, че част от тая реалност, която приемаме за непоколебима, са декори. И ние слизаме тук с определен сценарий и роля. Един път може да сте просек, другия път войн. Една жената може да е принцеса, след това да бъде най-малкото домашна прислужница. И идваме тук с предварителна програма. Къде ще се родим, какво ще учим, евентуално и кой ще е партньора ни. Ако в хода на това изпълнение, а ние забравяме този сценарий, че го има, се родим тук, в хода на това изпълнение не ни хареса партньора или родителите, или професията, която сме решили, или родителите казват, че трябва да поемем, имаме пълната свобода да сменим сценария. Ако вътре сърцето ни, ако щете ума ни го иска, можем да направим друг избор на професия, на място за живеене, на партньор, партньорка. Тук това училище предполага да почнем да намираме себе си, защото във всеки един живот радостите, най-вече скърбите, униженията, мъката, яростта, гнева, разкъсват части от душата ни. Както това тяло може да бъде наранено, истинската ни вечна, безсмъртна същност, душата ни, това е нашата личност, аза. Първо, трябва да почнем да мислим за тялото си като нещо, което е изключително важно, с много способности, но то ни служи, ние сме го приели, че е част от нас, а то е най-верният ни приятел, но не сме ни, не е то ние, личността ни. Даже тук, във всяка един живот и през всичките животи, от истинското ни тяло има вътрешни рани. Знаете, психолозите в подсъзнанието търсят, когато сте били бременна, още плод, пък сте се раждали, какви травми още тогава сте понесли,
дали майката или бащата ви е ругал, докато сте били в утробата и пък тая травма стои. А всичкото това къса къщата от истинския ни аз. И до някъде ние губим парченца от истинската си, от душата си, от истинското си тяло. И в момента трябва, както една детска мозайка, пъзъл, да съберем всички парченца от играта, за да стане цялата картина. Ние в момента събираме изгубени парченца от себе си. Ако е рана, я осъзнаваме и опитваме да изликуваме. Ако е някаква радост, опитаме да намерим мястото й. И най-вече, всеки от нас, грях ми на душата, но е така, до някъде има части от себе си, които не обича, които мрази. А как да обичаш ближния си, дето Исус е казал, ако ти не си заобичал цялостно себе си? И тук пак отношението трябва да бъде като към едно детенце с синдрома на Даун. Родителите са го създали, обичат си го, не като другите, но те се грижат за него. По същия начин трябва всички части от нас, без значение дали сте ниски или високи, дебели или тънки, с красива коса или кожа или не, дали сте богати или не, дали сте успешни или не в живота, трябва целостта на това, което сте, да я го приемете и да си я заобичате. Това не значи да се съгласите с всичко в себе си, това, което сте, но да го приемете с обич, като това болно дете, за което родителите си го обичат и се грижат, и да решите дали да промените тази част от себе си, която мислите, че трябва да е по-различна. Тук е един друг етап в това търсене на мир вътрешен, на подреденост, който резултата му е този покой. Тази изгубена връзка, кои сме ние, с клетките също ние сме били свързани, те са ни казвали, защото те са малки живи същества и си имат всичките органи като нас. Храносмилателна, отделителна, митохондриите са щитовидната им жлеза, ядрото им е мозъка и сърцето им, мембраната е тяхната кожа. Има различни тръбички, по които тече храна, отделени течности. Има и това, което бихме могли да наречем лимфа и кръв. Те имат език, те общуват помежду си и съобщували с нас. А в някакъв смисъл личността, която сме, душата вътре, е Господа, който с тези клетки е общувал. Те са му казвали къде, какво ги боли, как. Колко са радостни, че са смлели храната, че мозъка сега е създал чувството на радост или на спокойствие. Те сме общували с тях, а ние пък сме казвали как гледаме на тях, какво очакваме от тях. Наша е сега ролята да възстановим тая връзка. Защото не можеш да подредиш себе си и да почнеш да се обичаш, ако това, от което си изграден, ти не си възстановиш връзка. А 4 прости неща те трябва да чуят. Знаем, че ви има. Вие им го казвате. Мисловно, телепатично. Знам колко много работите. Много съм ви благодарен за това и ви обичам. Нямате представа, защото те изразяват определена реакция на това, което чуват. Ако ще ти е емоция, каква радост и каква обич. Те е две състояния. Вие с това признаване на това, че знаете за тях, че ги има, искате пак да общувате. Радост и обич. Като едно малко дете или домашно животно, което се радва, че е обичано и се радва на това, че за него знаят. И отговорът е мигновенно, понеже езика на клетките е различен от нашия. Често повечето хора с по-малка чувствителност пропускат директния отговор, защото не са научили още езика на клетките или образа, който идва, но след една 10-15 дни част от тях, която е спяла и не са знаели, се събужда и това, което наричаме вътрешен глас, почва да им говори. Аз сега не искам да закусвам.
или искам мюсли, или овешени ядки, или искам кашкавал и сирене. Излез, защото имаш нужда от разходка. И вие изведнъж сте очудени, че някой във вас се е събудил и работи. Изразява себе си. Това е тая част от вас, която е спяла. Клетките почват да изразяват мнение. Какво искат, кое им е добре, кое не е. Вие пък съответно, като усетите тази вече създадена връзка, може пак от време на време, обяснявайки им, че знаете за тях, че ги обичате, че работят много и че сте им благодарни, че искате окото, което сълзи, там клетките да се погрижат, това леко възпаление да мини, леката алергия, която имате, да кажем, от охапване на комари или боцкане на коприва, че бихте искали клетките по-спокойно да реагират. Вие възстановявате свързаността си с тази жива дреха, костюм, скафандър. Започвате да се подреждате. Защото не може да станете едно с Твореца, чието пак родител е. Това е като те клетки, дето не знаят кой е шефа, кой е техният господар, чиято личност изграждат. По същия начин, преди да осъзнаете, че има Творец и че вие сте част от него, първо трябва да досъберете, да разберете, да заобичате себе си и да възстановите връзката с малките части, които ви изграждат. И по този начин вие подреждате себе си, сменяте гледната си точка и можете да усъвършенствате тялото си или работата му, и вече клетките знаят кой е господара. Вашата личност, няколкото хиляди милиарди клетки, които ви изграждат, знаят, че има един, за когото работят, че тяхният смисъл да са заедно и да се напъват, да правят нещо, си има ясно основание, че те са нужни, обичани, полезни и над тях има някой, който вижда всичко той, което те са и правят. По същия начин, ако сега се изсипи един, като дядо Коледа, брадат, великолепен, възрастен бог-творец, каже, аз съм вашия бог, вие сте ми децата, да знаете, че сте на училище на земята, обичам ви, никога не сте сами, правете това, което правите, гледам ви, поддържам ви, защото имате да извървите път, но вие сте нужни, обичам ви и сме заедно. Клетките тая стимул го получават, мотивация. И другото е, че сега в тази епоха, когато свършва още един етап, нека да е пета цивилизация, и преминаваме към оформяне на шестата, телата ни, без значение дали сме умни или глупави, добри или лоши, знаещи или не, се променят. Основата, на която сме, е въглерода, с кислорода, който дишаме, с азота, който имаме, водата, която е пак водород и кислород, се променя повече към костите ни, не изчезват, но една част от тях се заменят с силиции. Фактически ние от въглеродно тяло минаваме постепенно към силициево въглеродно тяло, т.е. то става прозрачно, може светлината да я приема директно, не само през очите и кожата, и да се храни. Някои да твърдят, че само със слънчева светлина се хранят, може да е така, може и да не е, но са малко, но вървим към това светлината да е ежедневна наша нужда, наша храна, да ние излъчваме вече повече светлина, като се подобрим, заобичаме и приемем. Тази промяна на тялото вътре във всяка клетка има, в органите има различен начин на действие. Има руска академик Миронова, тя е на руската НАСА, съветник, консултант. Последните 20 години всички научни открития в света, без значение в каква посока, ги е анализирала и написа тритомна нова биохимия, в която всичките разбирания, коя клетка как работи, как е дишането, как е нервната система, ролята на кръвта, различните хормони, всичкото това в момента е минало през много големи съществени промени.
ние сме, образно казано, като един Мерцедес, който макар че е в движение, му сменят клапани на двигателя, нещо по външна, по окачването, по външния вид, пак сменят броня или някакъв символ. Та, ние сме в постоянно движение. И, за да си помогнем в това състояние, защото ние не можем да го спрем, не сме го искали, но за да издържим на тези нови енергии, които от 20-ти години се изливат върху Земята и върху нас, защото ние със Слънчевата система се въртим около центъра на Млечния път. И през 260 милиона години, защото толкова е една обиколка, минаваме за 20-ти до 100 години през нещо, което се нарича фотонен облак. Фотонен, какво е? Светлината. Тя като се движи, ако нещо е спре или я наблюдаваме, изведнъж става частица моментно и наречена фотон, после си върви пак като вълна. Та на това място, като една микровълнова печка в космоса, енергиите са много високи, една микровълнова печка, ако сложите пластмасова чиника, ще се стопи. По същия начин, нашите тела, а цялата Земя мина в тази нова подготовка. Всеки бръмбър, тревичка, камък, кристал, цялата майка Земя е минала в тая нова подреденост, за да издържи на тези енергии. Само ние все още минаваме през това префасониране, преподреждане. Целта е да го издържим и то да събуди всички неща, които в нашето тяло са закодирани, но са били блокирани. Защото нашето тяло не е създадено от врага на отеца, а от неговия помощник. Там се говори, има едни ченелинги, че свещените текстове казват, че това е първородният син на Твореца, че Исус е един вид най-малкият, пък сега дали е част от Троицата или е пак Син Божий, както и ние сме, но на по-високо ниво. Фактически той трябва да бъде в някакъв смисъл предизвикател на човечеството, за да не спира растежа му и да бъде коригирано, ако то кривне на някъде. Лошото е, че ние сме се съгласили да кривваме много повече, отколкото се очаквало, а не да се коригираме. Но тази корекция в момента върви въпреки нас, над нас, защото всички добри промени на Земята стават от надземни същности и сили, а защото ние не сме в състояние да разрушим добре стария свят и отношение, а нямаме сил, цялата мощ и сила, а и визия да изградим новия свят. Затова ние сме подпомагани от тези по-висши същности. И говорихме за доброто и лошото ченге, че единият ти поднася кафе и цигара и ти се усмихва, докато другия от време на време те руга и ти удря шамари. Ние сме се съгласили на тази, сме го докарали до този тип, театрална постановка, защото сме излезли, а и други цивилизации са решили да се възползват от относителната свобода в творението. Там може всеки да възнамери и направи нещо, но кармата, обратния отговор, наказанието си идва рано или късно. И практически това състояние, в което минаваме, се генерира от горните сили. И тук ми дойде преди няколко години едно стихче от наш поет. Сега и на ваша ви го дам като загадка. През деня неуморно изграждам, през нощта неуморно руша. В момента е това. Силите над нас и част от нас, хората, които са се събудили и вече заедно опитват да променят света към по-добро и да неутрализират това, което не ни харесва и ни пречи да живеем спокойно, основно, с вътрешен мир. Това състояние на цялото това общество, пари, медии, интернет, правителства, така наречени демокрации и прочие, всичко това, за да се разруши, трябва
къщата, в която живеете, ако трябва да се реновира, пък няма друга, трябва хем да ви оставят да живеете, хем парче по парче да разрушават нещо и тихо мълком да изграждат новото. Та през деня неуморно изграждам новото, то вече в последните 2 години се усеща промяна в съзнанието, в мисленето и на млади хора, което за мен е огромна надежда, и нас, които сме средни или малко над средната възраст. От друга страна, виждаме как се разрушителната част на силите над нас, позитивните, нека да е Галактическа федерация, виждате, че горева, че оставки, че една купчина правителствени структури и хора, които ги изразяват, не са читави. Тоест и рушението е сериозно. И аз мислех това стихче, че от така наречените революционни поети, викам Ява Псаров и аз Мирнески. И дано се оказа нежният певец на любовта Димчо Дебелянов. За моя голяма изненада, като тръгнах да го търся. В момента този строеж и разграждане на старото и строеж на новото върви много активно. Тая година го започна новия градежа на женските енергии, на сътворяването. И за всеки човек обикновен, това, което иска да направи, това, което мисли да изгради нещо в себе си, в професия, в бизнес, в отношение с партньор, всичко, което имате като намерение, в момента се подкрепи, подсилва и неговото материализиране се улеснява. И просто в цялата тази промяна изключително важно е нуждата от покой. Она е приказка, че залудо работи, па залудо не стои, в момента обратно. Залудо стои, залудо не работи. Защото ние сме като една библиотека, както ако ти са наредени на полицата до край томовите, а пък ти си купил още един наръч, трябва или нова библиотека, или да извадиш няколко тома, които да излезат от тялото ти и да вкараш новите томове. В момента това става с нас. Ние се изчистваме от стари спомени, стари травми, от негативни състояния в физическото тяло. И част от това, което върви като болесно състояние, от тълбички под очите, пък бъбрици, пък черен дроб, пък щитовидна жлеза, пък сърце или съдови проблеми, те не са болести, а негативното буклука, това, което се променя, си тръгва от нас. И това е един много мощен процес, на който трябва да помагаме. Но колкото и малко време да имате, половин час, един ден, една седмица, дайте си покой. Емоциите ви, проектите ви, какво е било преди час, къде ще отидете утре. Казах, ако карате кола, дайте си малко ходене пеша или влезте в парк или в планината. Намалете срещата си с хора. Опитайте се да гледате по-малко или не телевизия. Телефона може да си го оставите някъде настрани. Това не пречи да слушате музика, да четете, да спите или да се радвате на това, че ви грее слънцето, или да слушате птиците и да се радвате на парка с всичките животинки, пеперуди, треви и дървета. Значи да дадете възможност на тялото в този момент на пренастройване, преизграждане, изчистване, този процес да върви. И ако си дадете труда да създадете тези паузи, почивки, ще видите колко нужни и полезни са ви. А тук пак е това състояние на покой, да оставите, както тишината е момента, в който Твореца ви говори, създайте вие тишина, за да чуете по-добре себе си, особено клетките, ако сте се свързали, или да чуете гласа на природата, пък дай Боже, на Твореца. Защото в момента Тот Хермес, това е
мощно човешко същество, съзнанието на лемурийската, атлантската наука и цивилизация, което е прекрачило нуждата да умира тялото му, живее в по-горни измерения или плътности, нека да е пето, към което се стремим. И от време на време, когато човечеството е в кризисен период, се връща със своята енергия в триизмерния наш свят, за да ни подкрепи. Но пак няма да ви излезе като гигант или някакъв човешка фигура. Неговата енергия е неговата програма. Тя от 2 години се материализира в Египет. Там има сгради, които са излязли от нищото. Не са градени от правителството. Няма спътникови снимки, че ги градят половин една година. Това са готови здания, дошли от паралелен свят. Там се възстанови тази година златната ладия на Тот да плува по Нил. Възстанови се този парад на божествения баща, майка и син, старите им египетски богове, с алеята на сфинксовете, 200-та. Нали, нашата телевизия точно на 1 януари, за мое очудване, това, което през ноември стана, даде 1 час предаване. По този начин учителската линия на мощ и енергия, най-вече през Тот, опитва да поддържа човечеството, защото на 22-2 тази година се сля Земята като живо разумно същество, нейното съзнание, наречено кристална решетка, като аура, и общото съзнание на човечеството, неговата кристална решетка, се съединиха. Но понеже Земята със всичко, което е на нея, е във вече 5-та плътност измерение, а ние сме между 3,5 и 4 селюлеем, трябваше тази мощна енергия на, може би, първоучителя на хората, защото от него, от Тот идват и писмености, науки, медицина, знания за Вселената. Знаете изумрудените таблички. Той 3 пъти в човешко тяло се появява като фараон, управлява Египет преди фараонските династии, с цялото си безсмъртие и възможност в различни плътности да живее. После още една реализация и накрая като Хермес. 3-жди великия Хермес, защото в 3 тела влиза. Но това е същата учителска същност. Но вече няма да има ново въплъщение на някакъв пророк, учител, мъдрец, защото тази учителска енергия и с събуждането, повторното идване на Христовата програма енергия, в момента тази година работи. Така че това, което може да се като практическа насока каже, е първо да сте уверени в себе си, да смените гледната си точка, че вие сте свещено, безсмъртно същество, работещо и живеещо в този свят с много добра дреха или помощник, с чувствителност, човешкото тяло, че част от неговите способности още не са се събудили. Защото тези 16 цивилизации, които са градили това тяло, фактически са видяли, че твърде много възможности има. Той до някъде от завист или лека оплаха са блокирали част от тези неща, които спят във всеки един от нас. Телекинеза, телепортация, ясновидство, телепатия и така нататък, и така нататък. Погледнете на себе си по друг начин. Това, което Архангел Гавриил казва. Бъдете готови всичко, което идва към вас, да го приемете. Без значение дали може да го оцените, че по някакъв начин е добро или неприятно за вас. Защото всичко е дар от Твореца, от Творението. Да приемеш, да позволиш. И като една река, още древните гърци са говорили, че живота е една река и ти си в нея, но ако излезеш за момент извън нея и влезеш пак в нея, няма да си в същата вода, защото тя тече. Та този поток на живота, Гавриил казва, оставете се на този поток на живота да ви носи. Не плувайте срещу течението, не се ядосвайте на това, което идва. Колкото по-спокойно приемете реалността и търсите
подаръка или позитива, който ви дава, дори предизвиквайки ви едно състояние, първо трябва да го приемете, да решите дали го искате и харесвате или не, и ако не, как ще го промените, за да преминете нататък. Всичките тези уроци в момента са много нужни. Да променим своята гледна точка към клетките си, към другите хора, защото ние като човечество и колко 8 милиарда, ако общо всеки човек го приемем за клетка на един голям човек, човечество, ние сме едно огромно тяло, бидейки това човечество. А истинският Адам, първородният човек, Адам Кадмон, както го наричат, е изграден от тези 2000, вече не 2000, а 200 милиарда галактики, които снимаха спътниците, и неговата ръка, крак, крайници, глава са с по няколко хиляди галактики. Ние сме по-малкото моделче на този първоначален божествен дете на Твореца, баща-майка. И за да се съберем с баш Адамския, Адам Кадмон, и с Твореца ни, трябва да подредим себе си, да се свържим с частиците, от които сме изградени клетките, като общо човечество, да престанем да се бием, караме и мразим. Защото сме едно цяло на това божествено същество, за да можем в дадена сметка и да се свържем с него. Защото неговата радост, както клетките се зарадват, ако ви им кажете: знам за вас, обичам ви, работите много, благодарен съм ви, Твореца също чака да чуе: ей, ти си нашия създател, ние растем, вече можем да те усетим, може да видим плановете, които имаш за нас. Ще бъдеш ли така добър да чуеш ние какво искаме да продължим по пътя си? Вселената чака нашето събуждане и осъзнаване. И това състояние на подреждане, на това, че има синхрония, като видите кола с еднакви номера, като видите на часовника на колата 11-11, 5-5, Вселената ви казва: вие сте в час, живейте или мислите и действате правилно, аз ви подкрепям, продължавай така. Не дей да се питаш така ли или не, просто продължавай. Търсете тази синхрония, Вселената постоянно ви дава знак. Час ли сте с нея или не, обича ли ви или не. И това е, което от нас се очаква. Това състояние отново на подреденост, това, че намираме мястото си в творението, че то е важно, че вярваме на Твореца, на творението и на себе си, е най-важно. Лесно е да се каже, но е малко трудно да бъде живят. Така че с тези вълшебни звуци, а това е нефрита, вълшебният камък на майянската цивилизация и на китайците, който от Гватемала, от пирамидите на майите, там има постоянни копия на тези предмети, които вождовете са носили, са слагали. Това носи енергията на тези скрижали на Тот Хермес, и фактически знанието и светлината на тази стара нова светлина, която идва, е за България и българите, защото ние, когато Средиземно море е било плитко, сме се свързвали и с Египет по суша, и с Африка и островите, и както казват вече доста изследователи, горе на Египет е балканската, в момента българска земя. Та част от нея е фантастични събития и евентуално от царуването на Тот, брата на Прометей, който носи огъня, духовния огън, и го дава на хората, че му дърпат и ушите. Тези неща са ставали тук, и тази светлина и знание през гватемалските пирамиди и нефрита отново се връща. Така че вярвайте си, обичайте си, ние българите и земята ни сме много специални. Означава просто да приемем силата, значимостта си, и да опитаме да бъдем повече заедно.
Защото един българин е прекрасен и в целия свят. Двама почват да спорят. Ако се съберат трима, единия почва да пише доноси за другите двама. Нека да опитаме да излезем от тая схема, за да може всичко добро и хубаво, което носим, което чака да излезе в околния свят, да разцъфти.